Вие всички знаете защо сме тук. Ние сме тук, за да подкрепим нашето изключително справедливо дело. Нашето желание е да запазим нашата българска валута, да запазим своя суверенитет като народ, като държава. Защото смяната на българския лев, на българската валута, това означава край на българската държава като такава. И поради тая причина, освен всичко останало, което се случва в тази държава, които ние всеки ден и всеки път, когато се прибираме от Европа в България и виждаме как тя се руши пред нашите очи, защото за нас това е много по-драстично. Тези, които живеят в България, те постепенно свикват с това, но ние, когато се приберем, ние виждаме руините, ние виждаме мръсните улици, ние се възмущаваме от, примерно, гарата в София, в която бяха иззяти милиони и се е превърнала в сборище на наркомани. Ние виждаме селата, които се рушат и земеделието, което загива. Поради тая причина и огромните цени. Значи, в България е много по-скъпо да живееш, отколкото тук. И за това всички ние сме се събрали тук, за да кажем нашето не на влизането на България в и присъединяването към европейската единна валута, защото това ще ни унищожи като народ и като нация. Но искам също така